Когато започнах работа в Марисан, бях само на 19 и тогава я приемах като място, в което ще натрупам познание и опит. А с течение на времето се превърна в една от най-големите и значими части от живота ми. Хората, с които работя, са лоялни, енергични и посветени в работата си. Отзивчиви са и най-хубавото е, че са сплотени помежду си в и между отделите. Всеки един от тях е различен като личност и се откроява със своята идентичност. Тъй като съм във фирмата вече почти 9 години, съм имала възможността да се запозная с дейността на различните отдели, още от тяхното създаване и развитие във времето. Впоследствие работата ми беше да бъда обединяващо звено между тях и най-важната част в нея е да намирам баланс между желанията на всеки отдел, като същевременно трябва да спомагам за изпълнението на целите им. Свободата да бъда себе си, да вземам решения и да ги отстоявам, да се развивам по начина, по който искам. Идеята за Марисан се зароди съвсем случайно. След завършването на икономическия университет в Виена, където завърших образованието си, бях на сериозен кръстопът. Чудех се дали да се върна в България и да започна нещо самостоятелно или да остана там и да работя. По време на следването си там всъщност ми се налагаше както да работя, така и да уча. През цялото това време се докоснах до много различни неща и до много различни австрийски фирми, в които се налагаше да работя. След това реших просто да се прибера един ден в България и да се опитам да приложа това, което видях и научих там, т.е. да бъдем същите, които са австрийците. Основните ценности и политики, които изповядваме в Марисан, това са целеустремеността е най-важна за нашите служители. Фирменият дух, вярата в успехите и в целите на компанията. Всички служители, всички ние вярваме в това, което правим и в целта, която сме си поставили. Опитваме се да инвестираме в нашите служители, да развиваме техния потенциал, искаме и се опитваме да ги поставяме в такава работна среда, в която всъщност техният потенциал да бъде максимално изявен. Опазването на околната среда е също нещо, на което обръщаме страшно много внимание. Опитваме се да произвеждаме и да създаваме продукти, които ще дадат природата. И не на последно място всъщност е и запазването на традициите в изкуството, наречено строителство и архитектура. Гордея се, че работя в Марисан и Колев, защото отивам при клиента от името на една от най-големите и най-бързо развиваща се българска компания в производството на строителни материали. 80% от моята работа е психология. Да изградя доверие в клиента. Марисан и Колев, в мое лице, е точният партньор, който работи за него. Партньорът, който никога няма да го подведе. С какво Марисан и Колев се отличава от другите фирми? Оптимално съотношение между качество и цена. Постоянно високо качество. Клиентът знае какъв продукт ще получи и какъв ще бъде крайният резултат от работата с него. Късата дистрибуторска мрежа. Представителите на Марисан и Колев са при клиентите във всички населени места на България. Като една модерна компания разчитаме не само на технологията, но и на хората, които работят при нас. Може би най-важният и най-ценният капитал на една организация, тяхната енергия е знанията, които и лоялността, която влагат в работата, са именно факторът, който определя това дали една фирма да бъде успешна или не. Ние ясно осъзнаваме, че той е нашия най-ценен капитал и че именно благодарение на него сме една от фирмите, които работят успешно на пазара. Точно това отношение към работата търсим от служителите в Марисан и се опитваме да го пренесем от опита, който имам в чужбина. Това е цех за експандиране на полистирен, в който се експандират различни видове плътности полистирен. Суровината пристига на различен по размер гранули и се експандира според плътността, която е необходима за пазара. След като се експандира суровината, престоява в силози, след което се прави на блокове. Тия блокови престояват и озряват определено време в зависимост от плътността. След това се нарязват на стекови и вече излизат като готова продукция. Тази роботизирана машина, която наблюдавате в момента, значително улеснява производствения процес и изцяло поема ангажимента за опаковането и палетизирането на един от основните ни продукти, които предлагаме на пазара. Начинът на палетизиране, непрестанният цикъл и високата скорост на процеса при този робот не може да се замести от човешка ръка. Контролирането на качеството, количеството и комплексността на постъпващия склада стоки и материали и съответствието им с придружаващи документи са неизменна част от една добре функционираща система на управление
във всяка индустриална фабрика, работеща по европейски стандарт. Спецификата на отдела, който ръководи, е, че обслужваме всички товари, които влизат в фирмата, както суровини, така и стоки. Правим разнос в град Русе на нашите клиенти и периметър около 20 км около града. Също така товарим и 24 тонни транспортни единици за страната и чужбина. Човек трябва да е много прецизен и точен, защото правим експресни доставки, които трябва да стигнат на време до нашите клиенти, които те наистина да се чувстват удовлетворени. Стоката да е точна и качествена. Фирмата се занимава с производство на вододисперсни бои и пастообразни мазилки от 7 години под търговска марка, като официално собствено производство стартира началото на 2010 година след предварителен 8-месечен пилотен проект. Подобрения се извършват непрекъснато. Марисан поручва постоянно производителите на суровини и съвместимостта на техните продукти с висококачествените си вододисперсни системи. Така, ние гарантираме най-доброто съотношение между цена и качество. Едно от нещата, отличаващо фирмата ни в бранша и допринасящо за нейното утвърждаване, е изключително бързото изпълнение на доставки. Осигуряване на максимално кратки срокове от заявката през производството до доставката при клиента. Един от основните ни приоритети е да защитаваме и поддържаме доверието на партньорите си, както и да следим постоянно растящите и високи тенденции и изисквания към сградите, ново строителство, саниране и реновиране. Това е нашата производствена лаборатория. В нея се осъществява контрол качеството на нашите продукти. Животът на всеки един нов продукт започва от тук. Всички уреди, които се виждат в лабораторията, отговарят на европейски стандарти. Ние следим променящият се пазар, новите тенденции на пазара, модифицираме нашите продукти, така че да отговорят на новите очаквания на нашите потребители. Благодарение на опита, на техническото оборудване и на желанието да бъдем в услуга на клиента, ние предлагаме индивидуални решения, които дават възможност на нашите клиенти да направят най-точния избор. Началото на кариерата за всеки един е особено важен момент, защото предопределя неговата визия за бъдещето и светогледа, който формира. За един млад човек няма по-важно нещо от това идеите му да бъдат удостоявани с нужното внимание. Да ти бъде гласувано нужното доверие, да имаш поле за изява и подкрепа е нещо от особена важност в днешно време. Смятам, че в това отношение Марисан е идеалното място един млад човек да започне своята кариера. Моята работа е динамична, което налага да бъда в крак с актуалните технологии, както и да правя проучвания в областта. Опитът ни показва, че Марисан се стреми към постоянно обновяване на технологичната си база във всеки един аспект. Това ми дава възможност да предлагам нови, иновативни решения, които да срещнат необходимото разбиране и да бъдат приложени на практика. Определено мога да кажа, че това е нещо важно за една развиваща се компания. Също важи и за младите хора. Когато виждаш как идеите ти се превръщат в реалност, усещаш, че си извършил нещо наистина важно, което дава резултати. Доста е приятно да работиш с свежи и интересни хора, като с колегите в Марисан. Освен да попиеш опита на дългогодишни специалисти, имаш и поле за изява, където да се изявиш. Обстановката е доста приятелска, което ти дава шанса да дадеш всичко от себе си. Относно девизът ни бижутери в строителството, както един бижутер се старае над всеки един детайл, внимават над всяко едно свое действие, така и ние с много любов към малките детайли, отговорност и старание създаваме продукти, които после всеки един от нас влага, за да създаде своето собствено бижу. Сградата, в която живее, дома, градината, улиците около нас, фасадите.